След 40 градусовите жеги последва захлаждане. После отново очакваме покачване на температурите. Как обаче тези аномалии се отразяват на човешкият организъм? Какви са рисковете и още кои са най-високите температури, които можем да понесем? Гостува ни вирусологът от БАН, професор Радостина Александрова. Добро утро! Здравейте! Безспорен стрес за организма е тази рязка смяна на температурите. Имахме дълго време 40 и над градуса температури. След това последва рязко захлаждане без никакъв преход. Как ни се отразява това? Ами, това не е нещо ново под слънцето. Случва се, наричат го даже йо-йо ефект във времето. Прилича малко на това да си във влакче в увеселителен парк, нагоре-надолу, нагоре-надолу. Да, разбира се, нашия организъм трябва да реагира, нашата имунна система трябва да реагира. Само по себе си тази промяна няма да ни разболее, но разбира се, би могла да ни повлияе. Сега, тук естествено много зависи от редица фактори, в това число и от нашите съвсем индивидуални фактори. Оказва се, че това как реагираме на температура, така, тук имат значение възрастта, да речем по-уязвими са много малките деца, по-възрастните хора, наличието на съпътстващи заболявания, нали, диабет, хипертония, белодробни, сърдечно-съдови и така нататък. Хора, които така сериозно злоупотребяват с алкохол, хора, които употребяват наркотици, също са в сериозен риск, но оказва се, че има значение пола, има значение расата. Кои се адаптират по-лесно? Жените или мъжете към подобни климатични промени? Данните, които излязоха за миналата година, всъщност, в Nature Medicine, показаха, че миналото лято, което е било, така, може би, най-горещото лято до момента, около над 60 000 случая на смърт се свързват с тези екстремни горещини миналото лято, в Европа говорим, и 58% повече са били при жени, всъщност. Тоест, което... женските организми се адаптират по-трудно, може би. Поне това проучване е така показано, но тук, разбира се, трябва да имаме предвид доста неща. Първо, да започнем от там, че рязък преход. Така, от една страна, това може би е дори полезно в някаква степен за нашия организъм, защото е един вид така тренировка. От друга страна, обаче, безспорно е натоварване. Един стрес допълнителен, с който трябва да се справим. Така че това е нещо, което трябва да го имаме предвид. А иначе има някои данни, с които вече разполагаме, да речем атмосферното налягане, когато има промяна в него, да речем когато се понижи, това би могло да, така, да е свързано с пристъп на мигрена при хора, които имат такова страдание. Не че е задължително, но би могло. А при високите температури, освен сърдечно-съдовите заболявания, които така претърпяват по-сериозни проблеми, какво друго може да бъде значи, проблем? Високите, екстремно високите температури биха могли да се отразят на всяко едно състояние, което човек има, така и да му напомнят за него. Все пак ние така сме организми, които имат постоянна телесна температура, пригодени сме да живеем при нея. Знаем, че температурата ни е около 36-37 градуса. Да. Там е, да. Така че оптималното е може би 23-25 градуса. А колко можем да понесем? Ами колко можем да понесем? Това е един добър въпрос. По принцип топлинен удар хората получават, когато вътрешната им температура стигне 40 градуса по Целзий. А пък за хипертермия, за хипотермия, т.е. при ниски температури, когато говорим, когато стане 35 градуса. Като това второто може да се случи при температури, които не е нужно да бъдат нали, минусови и така нататък. Може да се служи при температура над нулата. Стига обаче човекът да е потен, мокър и така нататък. Даже в по-старите учебници по хирургия имаше случаи точно с по време на Първата световна война с войници в окопите, които са получавали такива измръзвания при температури над 0 градуса, тъй като е било влажно. А по отношение на най-високата температура, една статия излезе през 2020 година, която показа, че може би максималната така температура, която човешкият организъм би могъл да издържи е 35 градуса по Целзий, но измерена не със стандартния термометър, както чуваме и по прогнози температурата и както ние самите я следим, а с така нареченият мокър или влажен термометър, като идеята в случая е да се отчете и човешкото изпотяване, тъй като отделянето на пот е основният начин, по който всъщност ние регулираме при такава висока температура това, което се случва. Професор Александров, вие сте специалист вирусолог. Как климатичните промени влияят на вирусите и на инфекциозните заболявания съответно? Ами,
Пак имаше такова проучване, което показа, че в 58% от случаите всъщност измененията в климата, тук не са само високите температури, говорим и за промени във влажността, наводнения, вятър, всичко това, което се случва. Така че всичките тези събития повлияват, като стимулират, образно казано, в 58% от случаите инфекциозните заболявания. Разбира се, в някои случаи, в около 16% са им се отразили най-благоприятно, което е било в наш интерес. А иначе, какво значи да ги стимулират? Особено, когато става дума за патогени, които се предават с така наречените вектори. Тоест, не заразяват пряко човека, а заразяването става чрез преносители на тези вируси. Това могат да бъдат различни безгръбначни животни, комари, кърлежи и така нататък. Така че условията на средата, ако благоприятстват размножаването, оцеляването, разпространението на тези вектори, по този начин се допринася и за това да се разпространяват самите заболявания, които те пренасят. Според проучвания на учени, температурата на Земята така или иначе се покачва и човешкият организъм трябва да се адаптира така или иначе. Той започва да се адаптира някъде още към 10-я ден, което означава, че всички механизми в нашия организъм започват да действат в такава посока, че да отслабят тази хватка на горещото време. Но тук има значение не само нашите индивидуални физиологични особености. В това отношение имаше една интересна публикация на Националния институт по здравеопазване в САЩ, които, например, казват, че в Феникс, Аризона, едно много топло място, от 2000-та до 2010-та година общо броят на смъртните случаи, свързани с екстремните горещини, е 424, което означава по 35 на година. И за сравнение, те дават много тежката ситуация през 2003 година в Европа, когато над 70 000 души загубиха живота си. Сега, тяхното обяснение за това, ще ви помоля за по-кратък коментар. Отговора накратко е, че първо, в Аризона очевидно хората са били по-добре аклиматизирани, но второто е, че те са били по-добре климатизирани. Там 95% от обитаемите сгради са имали климатик, докато в Европа по това време поне климатиците не са били така широко разпространени. Много ви благодаря, така да се разделим с пожелания за прохладно време и да бъдем здрави. Да, най-вече.